Сега ще разгледаме една музикална книжка «Лешник от рушачката» с музика на Чайковски. Тази книжка е на английски. Има и на български вариант, но не е точно същата. Има една друга «Лешник от рушачката» на български език, която е доста по-голяма. И за сравнение с тази е за по-големи деца. Реално другата, българската, е може би за 4-5 годишни и нагоре, докато тази е за по-малките. Поради тая причина взех тази, тъй като синът ми е по-малък. И като цяло аз нямам нищо против дали на български или на английски език. Ако човек има някакво сносно ниво на английски, за музикалните книжки и тези много илюстрации, като че ли няма кой знае какво значение. Така, ето сега как изглежда. От тук се включва. Българската мисля, че няма такъв бутон за изключване. И батериите се хъбят по-бързо, но както и да е. А другото, което е, че тази и по-лесно се натискат бутоните всъщност, поради което е доста по-подходяща за по-малките. Ето как изглежда. Виждате. Историята е Клара как получава подарък. Кукла лешник от рушачка за Коледа. Ето сега пускаме от тук мелодията. Толкова лесно става пускането, че само едва-медва си докосвате реално пръста и то се включва. Не е нужен никакъв натиск и най-малките деца се справят с това. Ето, нататък, боя с царя мишка и с другите мишки. Знаете, оживява лешник от рушачката през нощта, докато Клара сънува реално. И всичките играчки започват да се бият с мишките. Ето, нейният сън продължава. С лешник от рушачката преминават през една зимна гора и стигат до двореца. Музиката е идеална, според мен. Нито много силна, нито много тиха. Така, ето стигат вече до двореца или палата на сладките неща. И накрая тя реално отново си е вкъщи и се събужда и се чуди сега това сън ли е било или не е било сън. Ето най-известният мотив от балета. Ами това е цялата книжка. Препоръчваме за най-малките читатели. Най-малкото защото класическата музика, знаете, уж повишавала интелигентността. Колко е вярно, това не съм сигурна. Но със сигурност не вреди, даже напротив. Ако искате, можете си я вземете. Ако пък не, вземете българския вариант, но пак казвам, за по-големия, последствие, като порасна сина ми, ще я прегледам и нея. Това е!